университет, този път ни изненада с нещо различно. Ние вече няколко години имаме техните коледни изложби с етнографски изложби, но този път те решиха да споделят с нас това, което са уловили камерите им по време на техните поклоннически пътувания, защото това, разбира се, е също част от живота им, част от обучението и може би не по-малко важна част, отколкото това, което се случва в аудиториите. Изложбата включва над 90 фокуса, ще можем да ги разгледаме и в нея ще видим три части. Едното е архитектура, другото е иконопис, но за мен най-интересната е третата част – личности, защото всъщност хората в тяхната връзка, в тяхното отношение към изкуството, това е, което би трябвало да го води търсенето на пътя. По какъв начин тези млади хора и техните спътници са открили какво са усетили, какви срещи всъщност са преживели в своите пътувания. Това е не само срещата с изкуството, не само срещата с другите държави, другите народи, другите обичаи, но първо място и най-важно срещата с другите хора, защото именно от хора и за хора се прави изкуството. На добър част на изложбата и се надявам скоро да ни зарадвате с още следващи изложби. Изпилихте. Може да дадем по-кратко. Не, те обикновено правят за обещание, майка. Това беше. Благодарим ви на Дружество художниците, светли празници и смирение в душите и светлина.